Общо 160 подписа събра в Карнобат само за няколко часа петицията жалба за осъждането на бившия китайски държавен глава Цян Замин за геноцид срещу човечеството. Събитието в Карнобат е част от кампанията на българската Фаундафа асоциация в цялата страна, която цели подвеждането на бившия китайски диктатор под съдебна отговорност за извършените престъпления срещу човечеството и в частност срещу практикуващите Фаундафа в Китай. Хората се подписваха веднага, щом научиха, че Цян Замин е отговорен за престъпленията, които нарушават китайското законодателство и са признати като такива от международните закони. Тези, които се интересуваха от подробностите около международната инициатива, започнала през лятото на тази година, получиха книжка с доклад за нарушенията, извършени от бившия китайски държавен глава. На 20 юли 1999 година Цян Замин започва антиконституционно, незаконно, широкомащабно и унищожително преследване на десетки милиони практикуващи фалундафа в Китай. По време на своето управление, както и след това, извършителят злоупотребява с поверените му власт и правомощия, за да контролира, координира и извършва кампания на репресии, се казва в доклада. В документа ясно се посочват извършените престъпления, които са в разрез с китайските и международни закони. Неправомерен арест и задържане, изтезание, сексуално насилие и изнасилване, убийство, корупция, разправа и оклеветяване, кражба и унищожаване на имущество, незаконен обиск и конфискация, незаконно влизане в злом, преследване, робство, оклеветяване и унижаване, умишлено нараняване, отнемане на органи. Събраните подписи от България и от целия свят се изпращат с Народния съд на Китай. Петицията продължава в кампанията «Чуйте истината» на българската Фаундафа асоциация в цялата страна по повод 10 декември, Международния ден за човешки права.